Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Димитър Георгиев се интересува от това къде ще продължи кариерата си Карлос Сайнц през 2025 година. Честно казано, това е един доста сложен въпрос, който мисля, че е в центъра на вниманието на цялата Формула 1 в момента, но е много труден за решаване, много труден за самия Карлос Сайнц, за екипа около него, за менеджера му Карлос Уньяро, който е негов братовчет, защото опциите са много интересни и зависи в дългосрочен план коя от тях би била най-добра за Карлос. Но това много трудно може да бъде открито в момента, защото никой не знае кой ще направи по-добра задвижваща система през 26-та година, когато влизат в сила новите правила, изобщо кой в какъв етап от развитието си се намира. Защото пред него в момента реално има 4 възможности и те съвсем не са лоши, нито една от тях, просто са различни. От една страна, ако Мерцедес, примерно, реши, че може да му предложи място, тъй като Кими Антонели още не е готов и той да бъде съотборник на Джордж Ръсъл, това би било един вариант. Втори вариант е да отиде в Уилямс, където са готови да го чакат възможно най-дълго време през тази година. Те го казаха няколко пъти. Трета опция е това, което му предлага Флавио Бриаторе, да отиде в Енстън, в Алпин, като евентуално това предложение може да стане също в някаква степен много възможно, много атрактивно, ако Бриаторе със своя огромен опит и възможностите, които вече е получил от страна на Рено, сключи сделка за получаване на задвижващи системи Мерцедес. Все пак Бриаторе наистина е доказал през годините, че може да всякакъв, но е в състояние да направи един шампионски отбор. И евентуално последната опция е Ауди, която също има така едно ново развитие, една нова възможност за него с идването на Биното, който може да динамизира, който може да организира отбора по един наистина обещаващ начин, защото пък Биното е абсолютно безспорно, изключително добър технически директор. Сега, функциите му в качеството му и на тим шеф могат да бъдат много по-спорни, но Биното със сигурност ще допринесе много за това проекта на Ауди, настоящия екип на Заубер, да се развие доста по-бързо, да се развие доста по-добре. Ние направихме специален материал за това в списанието как се развива задвижващата система. Със сигурност Биното е в една добра кондиция да реорганизира Заубер, да вкара всички тези нови инфраструктурни елементи, които трябва да има в отбора, вероятно да събере един по-добър екип от хора и проекта в дългосрочен план изглежда добър. Ауди, освен това, е изключително амбициозен, голям концерн, който винаги е достигал до целите, които си е поставил в автомобилния срок. В автомобилния спорт. Въпрос е в какъв срок това ще се случи. Дали Сайнц има времето да чака, защото наистина офертата, връзката на цялото семейство Сайнц с концерна Volkswagen са известна, е един важен елемент, върху който той трябва да погледне, да анализира, да видят действително какви са възможностите, които биха получили в една така дългосрочна перспектива при Ауди. От друга страна, Мерцедес по-скоро биха предложили и това, което се говори е, че по-скоро търсят Сайнц като така евентуална краткосрочна карта, на която да заложат до изграждането на тунели, което може би не е добър вариант за него, ако той наистина реши, че техният автомобил, който пък се развива все по-добре, може да бъде вариант за 25-та година само, евентуално и за 26-та. Нали? Там вече въпрос на много сложни разговори, вероятно е тази сделка, ако изобщо се разглежда реално, тъй като до така Гран При на Унгария, малко преди това, реално Тото Волф те даваше много надежда, че подобно нещо може да се случи, но всички виждат, че Кими Антонели все пак не е готов за Формула 1. Така или иначе, каквото и да направи във Формула 2, да, има проблясъци, има добри представяния, но друго е да имаш един опитен, вече доста така доказан в много от важните елементи в развитието на всеки един отбор пилот, отколкото да вземеш един дебютант, който
смяташ, че би могъл да бъде новия Макс Верстапен. Нали, просто е много трудно да се вземе подобно решение. Аз не смятам, че Волф би рискувал до такава степен, макар че нищо не се знае. Уилямс изглежда много стабилен отбор в момента. Да, той е отбор в трансформация, но те промениха реално целия начин, по който конструират, по който произвеждат автомобила, и затова тази година има един спад, тъй като това беше огромен скок технологичен, който те направиха. Въведоха нови методи, въведоха нов софтуер, по който работят, и така нататък, и така нататък. Сега Джеймс Валс е изключително добре работещ специалист. Видя се в така миналогодишната му работа, че Уилямс изглежда една добра, близка перспектива. Те също са с задвижващи системи на Мерцедес, и ако Мерцедес направи едно добро задвижване, така както беше през 14-та година, да речем, може да се окаже Уилямс отново в онази прекрасна позиция, в която се намираше, или пък Алпин, да не говорим за самия екип на Мерцедес, ако там съществува подобна възможност. Ауди, може би в малко по-дългосрочен план, може да бъде печелившата позиция, на която той да заложи. Така че наистина много е трудно да се каже какво ще избере Сайнц, тъй като вариантите са много, но според мен е трудно да се прогнозира с абсолютна точност коя е най-добрата опция. А в крайна сметка това са почти половината отбори в Формула 1, където той може да отиде, и е безкрайно любопитна ситуацията, в която той се намира. Не знам кога ще бъде разрешена, не знам колко време има. Или просто по един или по друг начин той пък вече ще отпуши разпределението на останалите позиции, защото това, че екипа на Хаас, примерно за 25-та година, вече е ясен, Естебан Окон и Бърман, нали, окей, но другите големи отбори биха могли също да имат промяна в позициите при едно ново решение на Сайнц. Просто много-много важен е той самия като пилот, който може да отвори местата и за останалите. Благодаря за въпроса. Ще бъдем заедно съвсем скоро.